Много хора по света носят тениски с лика на Супермен. А самият Супермен носи тениска с лика на Чак Норис. Чак Норис носи каска, когато кара мотор, за да предпази земята от главата си. Чак Норис хвърли граната и уби 100 човека. И след това граната избухна. Когато Чак Норис влезе във водата, той не се намокря. Водата се Чак Норисва. Често се казва, че някой се е разминал на коса от смъртта. И веднъж смъртта се е разминала на коса от Чак Норис. Ha ha ha!